Сприте, казвам. Сприте, носи подарък от Машенка. Какво правиш? Ще ви получи. Абсолютно заслужени аплодисменти. Ако кажа, че не сме ги очаквали, няма да бъда честна. Още когато започнахме работа по тема Театър на сенките, Shadow Theater, по Having a Theater Inside, нашия европейски проект, ние бяхме наясно, че правим нещо, което до сега не е правено и бяхме убедени, че ще се приеме така с голям интерес от детската аудитория като публика, както и от нашите родители. Действително, Театър на сенките премина прекрасно. Двете представления Маша и Мечока и Вълкът и седемте козлета бяха приготвени от децата от 3 групи от детското заведение. 75 деца участваха в подготовката, за да се стигне до реализацията на сцена. С тях работеше много сериозен екип от професионалисти в областта предучилищна педагогика, но абсолютни аматьори в областта Театър на сенките. Това е нашия първи опит и ние затова сме толкова щастливи, че той беше толкова успешен. Аз не мога да скрия усмивката си, просто защото наистина Театър на сенките на сцена се случи по начина, по който ние го мечтаехме. Децата ни бяха прекрасни, родителите ни бяха много доволни и горди, а проекта ни Having a Theater Inside е нещо, което ние сигурно ще помним в целия си трудов път. Толкова много ни дава той, толкова благословени се чувстваме с възможността да работим точно в този проект, че не мога да го обясня с думи. Приключихме втората тема от проект Having a Theater Inside, предстои третата, за която обаче основен отговорник е България, т.е. Обединено детско заведение Светулка. От края на месец април, когато ние ще се върнем от пътуването в Турция, ние започваме работа по музикалния театър. Ще посрещнем всичките наши партньори от Литва, Полша, Хърватия, Турция и Португалия в седмицата от 21 до 28 май. Те ще ни гледат на сцена с Малката русалка и се надяваме, че тогава ще поженем същия успех, който сме имали досега. Подготвяме много зрелищен мюзикъл, много красиви костюми, много хубава музика, а децата ни тази година са толкова талантлив випуск, че трудно беше да определим наистина на кое дете, коя роля да дадем, защото всяко едно от тях се справяше прекрасно с всички предложения. Много, много, много доволни сме и много щастливи от цялостния процес, който върви в детското заведение и да ви кажа честно, никак не ми се иска той да свършва. Аплодисменти за прекрасните пчелици и буратинковци!